Фак, брат! Здравейте, приятели, аз съм Кристиан Черни Танев, това за мен е Васенцето. И днес ще реагираме на най-легендарният рапър на света. На рап богът! Извинявам се на скандал боговете, но това е рап легендата, рап създателят, рап... Дай друг. Рап тайфунът. Рап тайфунът Дрънко. Дрънко, може да знаете от миналия клип, който направихме за него и за Бими и показахме негови легендарни цитати като Запада е запад. Запада е запад. Но сега ще гледаме новата песен на Дрънко и Дребен G "Няма ядове". Ще го направим тази реакция, защото последното видео беше на популярна песен, което принципно направим и хората мрънкаха, нали, защото това е песен, която сега насъбира популярност и ние от нея получаваме гледания. И принципно правим клипове на неща, които в момента не се гледат или са гледани преди, но в момента не. Така че, кой по-малко гледан от Дрънко? Айде, да почнем. Искам да го видя, да. Добре, за сега клипа ми харесва супер много. Защо видя само маската? Да, така е. Не, маската е адекватната. Може това да са му гледачките на Дрънко. Та мисля, че беше прав, защото наш Дрънко в клипа е в инвалидна количка. Просто си знае... Това е тъжно, брат. Това е прекалено, е така. Не, просто си знае какъв е ментален инвалид такъв, май. В смисъл... Ограничен. Спомня само какво значи бум-бири бай-бай. Бум-бири бай-бай. О, Google речник от бавнярски на български. Бум-бири бай-бай. Някой да ми помогне, на прага на самоубийството съм. Позитивна песен. И съм шах и съм мат, няма ядове брат, няма ядове брат, аз съм тяло бе брат. И съм шах и съм мат, няма ядове брат, няма ядове брат, аз съм тяло бе брат. И съм шах и съм мат, няма ядове брат. Ма как са му хвърли някакво поясче. Взели са някакви супер яките мадами и са му хвърли пояса да си играем басейна сам. Това не е просто, това е плувка. Това за нормален човек ще е плувка, обаче за Дрънко е цял пояс. Дрънко е по-добър от Христко, а дупето и пада на ниско. Тя го движи, тялото си ближи. Омръзна ми брат от женски капризи. Ще се грижи за мен с финизи. Ще ме обича, ще ми купува ризи. Това печага просто 100 кила в магазин за левче. Тя ще иска да ме обгрижи и за мене ще прави мангизи. Аз съм пимп от боговете на Олимп. Бейби дринк за твоя кинг. Обличи се в ред или в пинк и после във Фейсбук прати ми линк. Той пич говори на шльокавица. Както хората пишат, той така говори на живо. Фак, виж Дрънко. Между две гигантски мацки. Не, това даже не са гигантски мацки, те са просто нормален размер. Ма той прилича на малкия бърчет. Де са ги накарали да го вземат на басейна с тях, да си играе. И между другото обаче пак искам да отведа, че мацките са бясни. Оптимално искам да си на ниво. Номер едно може и на легло. Забрави за това преди какво е било. Не ме питай защо, запомни ме с добро. Хей, ръцете горе. Ще спреш ли ако го и държа горе? Да, ръцете горе. Хей, ръцете горе. Добре, спри, моля те. Хей, ръцете горе, горе. Горе сега, демет, спри! И съм шах и съм мат, няма ядове брат, няма ядове брат, аз съм тяло бе брат. И съм шах и съм мат, няма ядове брат, няма ядове брат, аз съм тяло бе брат. За колко пари искаш това на баш това неистински Грейгулс? Не желая да се хваща на бас, защото е очевидно. Просто е взел бутилка от Грейгулс и напълно такъв басейн и си мята в устата. Бум-бири бай-бай, бум-бири бай-бай, бум-бири бай-бай, бум-бири бай-бай. Обаче забеляваш ли докъде му стига облегалката за глава? Това действа като седник. Бири бай-бай, клубове и барове, нямам никакви ядове. Клубове и барове, нямам никакви ядове.
защото не те пускат вътре. Затова нямаш никакви ядове. Просто от тия там лична карта, моля, той си е дал, те му чупат на половина. Трябва да бъдеш поне 2 педи, бро. Трябва да си толкова висок, за да станеш рапър. Клубове, барове, нямам никакви ядове. В клубове, барове, нямам никакви ядове. В клубове, барове, нямам никакви ядове. В клубове, барове, нямам никакви ядове. Я кажи го пак, защото друг, да правим песен. Аре, ще напиша 2 изречения и ще ги повтарям цялата песен. Това е. Да. И. Трябва ми инвалидна количка. Правим го. И съм шах и съм мат, няма ядове брат, няма ядове брат. Аз съм чао бе брат. И съм шах и съм мат, няма ядове брат. Не, мисля, че просто са му стигнали парите за толкова време в студиото и не успява да запише само 2 изречения с парите, които има в студиото. И сега просто ги повтаря цяла песен, защото не може да ги запише. Няма ядове брат, аз съм чао бе брат. И съм шах и съм мат, няма ядове брат. Няма ядове брат, аз съм чао бе брат. И съм шах и съм мат, няма ядове брат. Няма ядове брат, аз съм чао бе брат. И съм шах и съм мат, няма ядове брат. Няма ядове брат, аз съм чао бе брат. Миш му ли се? Брат! Дрънко е най-адекватният човек, който може да носи шапка идиотка. Просто определението му пасва толкова добре, че няма... Тя е създадена за него, бе. Добре, чай да скинем някои коментари под клипа. Нарочно ли маските лежат, че ако се изправяш са високи, ще са по-високи от тебе, гномче? Гари! Ако ви изкепил клипа и искате да продължаваме с още клипове, цъкнете по едно харесване. Ако не сте се абонирали, може да се абонирате. И в момента все още си продава ракия мен комиксът ми онлайн в линка в описанието и по книжарниците. Също така, внимание, Бавняр, нови тенски в описанието Sunday Habits и ще се видим тази неделя в Плевен. В мол Плевен от 1 часа може да намерите подробности в описанието. Василето ще е на море и не мога да дойде за това, но сметка на това правим клипове заедно. Василето ще пие мастички. Мастички. Добре, приятел, на здраве, ми ще направим супер клип. На здраве, прави го некс. Обичам ви група Скандал, които в момента са на лятно турне Тото Карамбол с Лео, Део, Дичо, Играта и Девора. Йейо. И според мен е много мило, че са кръстили цялото турне на Чичо Тото. Аз между другото си мислих, че кръсто на него. И веднъж ще ми пише, ми дава върто, ние лятото имаме Тото турне. И аз такъв седи. Лошо турне кога е? Лошо кога ще има турне? Лошо кръти! Добре, ай стига толкова, добре! Не знам защо не сме пояснили, защо говорим за скандал и за турнето им. Ако искате да разберете, отидете във втория канал и вижте бонус клипа от днес, който ще бъде качен малко по-късно. Линк в описанието. Благодаря ви. Тъшак тръба. Кажи го. Кое? Тъшак тръба. Тъшак тръба. Защо повърна? Не повърна, бира,